лъв, бе. А ти си голям лъв, бе. Виж какви лапи големи. Да не ма дерниш. Писи, писи, писи. Ела, бе. Е, бати пантерата по това. Пипай, е. Е, бати пантерата седи. А ти си голям пантера, бе. Бати. Ти си сериозен котарак, бе. Ми ти си много по-глупаво. Бати голямото коти. Не е така, не? Я виж. Ти си много голям куч, бе. Какво ядеш ти, бе? Някакви протеини или бацаш? Нешки топки големи. Къде са, бре? Няма ми ядени да ви дадем. Няма ми ядени. Нешка се разпъва, ела, виж. Гушката, гушката. Гушата. Гушата. Абе, гушата дай. Големанов ли си ти? Мадурки имаш големи. Ти си пантера направо. Нала го пипни има. Дай малко лапа. Ти си кучи направо. Направо, да. Ска се наспиваш тая голяма глава, бе. Ишки мадурка, бе. Мадурка, бе. Ай, той е главният мадурко, то. Няма баце, ще донесем да папаш. Ония връх сме го изкачвали там. Свети Илия. А другото Атон ли беше това? Дебелото. Айде дебелото. Къде отиваш, ма дебело? Къде отиваш, ма дебело? Малко на плажа, бе. И то няма слънце, ла. Това как няма слънце, бе. Важен плажа, бе. Да. Това е ли? Ма къде се намираме си? Къв толкова вал? Ми в гайдата. Ла-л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 а
Тука ли? Никъде. Тука.